Корейски танц с барабани озвучава София тази вечер. Инициативата е част от Фестивала за изкуство и култура от Южна Корея. Повече за събитието ще научим от Карина Караньотова. Добър вечер, Карина. Какво може да види публиката тази вечер в Културен дом Средец? Добър вечер, казвам от Културен дом Средец. Събитието тук започна точно в 19 часа, а публиката цяла вечер се наслаждава на едни изключително ефектни корейски танци с барабани. До сега две танцорки се редуваха, излизаше една, след това втора и представяха различни корейски танци, а в момента на сцената са и двете танцорки. Предполагам, че това е финалният танц. А преди танците, присъстващите тук можеха да чуят и лекция на тема ритуал на корейския танц през вековете. Тя беше изнесена от доцента доктор Иванка Влаева. Всички тези събития са част от уникалния фестивал Пулсът на Южна Корея, което е нещо, което за първи път се случва в България и в нашата столица София. След малко ще разберете повече за програмата, но сега бързам да ви представя доктор Влаева, която ще ни разкрие повече за тайните на корейските ритуали, корейското изкуство. Добър вечер! Кое е уникалното при корейските танци и музика? Разбира се, това е един много сложен въпрос. При една достатъчно дълга, продължителна музикална и танцова традиция много трудно може да се отговори еднозначно само с едно нещо. Но при всички случаи едно от основните неща, това е специфичната експресия, сгъстяването на напрежението, що се отнася до музиката, така наречения специфичен корейски звук. Нещо, което малко трудно може да се наблюдава и да се чуе дори в съседните страни на Корея. Това е звук, който е дрезгав, напрегнат, с допълнителни призвуци, глисанди, т.е. от европейска гледна точка дори фалшив, но разбира се, това са външни представи, винаги би трябвало да се тръгва от гледна точка на естетиката и на това, което е характерно за тези, които правят музиката и танците. По какъв начин корейците съхраняват тяхното изкуство и къде в съвремието можем да видим такива танци? Корейците в това отношение са уникални, доколкото те още през 60-те години разбират колко е важна тяхната традиция. Те имат много институции, които се грижат за това и далече спреварват инициативите на ЮНЕСКО, но за така наречените живи, нематериални или духовни съкровища, живи съкровища на културата. Днес корейците използват тези песни и танци в различни събития. Даже тук в София ние сме наблюдавали как след някакво официално събитие те пеят или танцуват. И едно от любимите тяхни неща е риранг, едно от поредните музикални съкровища, част от съкровищницата на света. Много ви благодаря. Фестивалът Пулсът на Корея започна още преди няколко дни. Фестивалът има амбицията да стане ежегодно събитие и да представя изкуството на различни страни. В първото издание на фестивала столичната публика се срещна с изкуството на 17 южнокорейски автори. Екип на БНТ София днес беше в фабрика 126, където 4 автори изработват уникални скулптури от дърво. Вижте. Звукът на 100 години самота, безкрайност, вятърът на хълма и червеният знак. Така са заглавени скулптурите от дърво на 4 южнокорейски автори. Извайването им отнема повече от месец, но специално за фестивала те ще ги направят за една седмица. Фигурите са вдъхновени от популярното движение в корейското изкуство Art Nature. Ние създаваме паметници на природата и въпреки, че използваме естествени материали, не я унищожаваме, защото тези дървета са стари или болни. Символът на всичко, което правим е да накараме хората да се обърнат към природата и разберат какво й причиняват. Тази скулптура е традиционен корейски музикален инструмент. Нарекох я звукът на 100 години самота и е направена от 100 годишно дърво. След като сложа струните, хората ще могат да свирят на него. Безкрайност е скулптура, която се прави много трудно, тъй като от прави плоскости на дървета трябва да се получат извитите форми на знака на безкрайността. Вятърът на хълма символизира прекършено от природните стихии дърво. Скулптурата, която впечатли екипът ни, е червеният знак. Авторът ти я изработва след като се запознава с българската история. Тази скулптура е символ, който да напомни на българите какво са преживяли. Черните рисунки върху нея представляват хората, които продължават да бъдат сплотени въпреки тежкото си минало.
След като бъдат завършени, фигурите ще намерят мястото си в 4 градски пространства в София и ще останат тук. За БНТ София, Златина Коцева. Карина, до кога ще продължи фестивалът и какво още можем да видим? Фестивалът продължава до 8 юни, всъщност до 9, защото последното събитие е през нощта. Виждате, тук събитието вече свърши, но утре от 20:30 в двора на Националната художествена академия ще има прожекция на открито на корейския филм "Поезия" на режисьора Чан Дон. В сряда на същото място от 18:40 пък ще има лекция за шаманизма и корейските ритуали. Много интересно и, както вече казах, на 8 на закриването на фестивала ще завърши с голямо парти, корейско естествено, с много пиене, хапване и това събитие ще бъде в фабрика 126. Всички са добре дошли. Благодарим ти, Карина, че ни направи част от тази атмосфера.